Думи за живот. Януари 2025 година. Вярваш ли това? Исус е на път за Витания. Там е Лазар, който е мъртъв от 4 дни. Сестра му Марта разбира за идването на Исус и тича, за да го посрещне. Исус обичаше Марта. Сестра и Мария и Лазар се подчертава в Евангелието. Макар и в скръб, Марта изразява пред Исус доверието си към Него, убедена, че ако Той е присъствал преди смъртта на брати, Той все още е щял да бъде жив, но че и сега всяка Негова молба към Бог ще бъде изпълнена. Брат ти ще възкръсне, потвърждава Исус. Вярваш ли това? След като пояснява, че има предвид завръщането на Лазар към физическия живот тук и сега, а не само към живота, който очаква вярващия след смъртта, Исус иска от Марта вяра. Иска вяра не само за да извърши едно от Неговите чудеса, които евангелист Йоан нарича знамения, а също за да даде на нея, както и на всички вярващи, нов живот и възкресение. Аз съм възкресението и животът, потвърждава Исус. А вярата, която Той иска, е лична връзка с Него, активна и динамична. Вярата не е като договор, който подписваш веднъж и после никога повече не го поглеждаш, а е нещо, което преобразява и изпълва всекидневния живот. Вярваш ли това? Исус ни кани да живеем нов живот, тук и сега. Той ни приканва да го изпитваме всеки ден, знаейки, че Той ни го дари, като ни обикна пръв, идвайки сред нас, като преоткриване на Рождество Христово. Вярваш ли това? Как да отговорим на въпроса на Исус? Нека помислим за Марта, сестрата на Лазар. В разговор с Исус тя изповядва напълно вярата си в Него. Гръцкият оригинал изразява това с още по-голяма сила. Изреченото от нея «вярвам» означава «повярвах», твърдо вярвам, че Ти си Христос, Божия Син, който трябва да дойде на света. С всички проистичащи от това последствия. Това е убеждение, озряло във времето, чрез доказателства за това в различните случаи в живота й. Исус отправя този въпрос и към мен. От мен също иска щедро доверие в Него и да се придържам към Неговия начин на живот, основан на щедра и конкретна любов към всички. Постоянството в Неговия начин на живот ще укрепва моята вяра, която ще озрява, когато ден след ден ще изпитвам на практика истината на думите на Исус и вярата ми няма да пропусне да се изразява в ежедневните ми действия към всички. Същевременно да направим своя молбата на апостолите към Исус: увеличи вярата ни. Вярваш ли това? Една от дъщерите ми загуби работата си заедно с всички свои колеги, защото правителството закри държавната агенция, в която работеха, казва Патрисия от Южна Америка. В знак на протест те бяха организирали лагер пред офиса. Опитах се да ги подкрепя, като участвах в някои от дейностите им, носех им храна или просто се отбивах при тях да разговаряме. На Велики четвъртък група свещеници, които ги придружаваха, извършиха церемония, обръщайки внимание на това, че трябва да се изслушваме един друг. Четоха Евангелието и извършиха обреда на измиване на нозете по примера на Исус. Повечето от присъстващите не бяха религиозни хора.
Въпреки това беше момент на дълбоко единение, братство и надежда. Почувстваха се прегърнати и развълнувани, благодариха на онези свещеници, които ги придружаваха в тяхната несигурност и страдания. Това слово на Исус е избрано за мото на седмицата на молитва за единство на християните през 2025 година. Нека се молим и работим така, че общата ни вяра да бъде двигател на търсенето на братство с всички. Това е Божието желание за човечеството, но то изисква нашето присъединяване. Молитвата и действието ще бъдат ефективни, ако проистичат от това доверие в Бога и от нашите действия в съответствие с Него. Вярваш ли това?